Мечо, който мразеше банани. Мечо е много подреден и стриктен. Купува само най-необходимото, винаги отива на пазар със списък и всяка събота. Точно в 3. Онази събота Мечо точно в 3 излезе от вкъщи с пазарската турбичка, списъка и един останал ваучер, който все не успяваше да набута някъде. Вече купил всичко. Хляб, зеленчуци, мляко, много мляко. Мечо обожава мляко. Зеленчуци, още зеленчуци. И картофи, много-много картофи. За картофено пюре. С мляко. Но Мечо осъзна, че не може да запълни сумата на ваучера до края. Въртял се. Та това не беше планирано. Я, банани. Жълти, здрави банани. При това на промоция? Ама това не е в списъка. Започнал да гризе ногти. Мечо не обича безредиците. Ама не обича и банани. Ама ваучера? Главозамаян, Мечо взел най-голямата чепка в историята на банановите чепки. Прибрал се, разпределил всичко и забутал бананите в най-дълбокия шкаф в кухнята. И там те стояли самотни ден след ден след два. Минало време, Мечо взел да разчиства. Все пак неделя. Всяка неделя Мечо чисти. По график. И по списък. Отваря шкафа и се сблъскал с най-грозните кафяви меки банани. Ужас! Не ги е купил такива! Нима очаквал наистина да са вечно жълти, красиви и здрави? Започва едно лудо приключение из дебрите на интернета и загадката какво по дяволите да правим с бананите на смъртния им одър. Все пак не можем да ги изхвърлим. Грехота. И така се раждат най-вкусните бананови палачинки в историята. Най-вкусните бананови палачинки според другите. Защото, нали, Мечо мразил банани. И затова утре сме у Мечо на бананов сладкиш.